Здравейте, аз съм Христо и днес в офиса на KBC Global Services ще говорим на древен таен език с Добромир. Здравей, Доба. Кажи ми сега какъв е този таен език, на който ти работиш? Този език, на който работя, се нарича COBOL и е създаден през 1959 година. Това го прави доста древен като компютърен език. Интересен факт е, че има 200 милиарда линии код написани на COBOL, което общо е 65% от всичкия софтуер. Значи всъщност не е толкова таен, просто е древен. Да, и използваем. А малко повече за твоята работа ни разкажеш? За момента се занимавам с поддържане както на съществуващи, така и разработването на нови функционалности, които се използват всеки ден в различните KBC апликации. Разкажи ми за някое така предизвикателство, срещу което си се изправил в твоята работа. Когато се справя с нещо ново, за мен това е един вид някаква малка победа и сбора от такива неща правят една голяма победа. KBC Global Services предлагат много бенефити. На тебе кой ти е любимия? Любимият ми е хибридният модел на работа, което им позволява да работя както от вкъщи, така и от офиса. А любимото ти място в офиса? Много от колегите ми могат да потвърдят, че това е кухнята. Закусвам всеки път едно и също нещо, по един и същи начин. Я кажи, какво закусваш? Овесни ядки с яйце, балансирана закуска. Мед, да, определено. Супер, личи ти между другото. Благодаря. Добре, Доба, няма те задържам повече. Много ти благодаря. Добре, аз.